Здрасти! Щом си попаднал на това видео, може би сега се чудиш дали е време да напуснеш работа и да станеш фриленсър. Да, аз ще дам на отговора на този въпрос. И то е, откъде да знам аз бе човек, това си е твое решение, трябва да го решиш за себе си. Ако искаш да си фриленсър, трябва да се научиш да вземаш решения и то бързо и да поемаш отговорност. Но, разбира се, не съм направил това видео на празно. Това видео ще ви споделя малко от моя опит за това как аз напуснах работа и станах фриленсър. Ще ви споделя най-важните неща, според мен, които трябва да направите и да имате в себе си преди да го направите това нещо, преди да вземете този скок. И се надявам все пак да бъда с нещо полезен на хората, които искат да практикуват свободна професия. Аз съм Христо и от почти 2 години вече май съм фриленсър. И нека да започваме директно с съветите, без да ви губя времето. Хайде! Ако в момента стоиш и си казваш, не искам да работя вече за някого, искам да пробвам да работя за себе си, искам да изградя нещо мое и така нататък и нямаш невероятна идея за бизнес, а искаш да станеш фриленсър, то първият въпрос, на който трябва да се отговориш е, какво мога да върша аз за другите? Какви качества и умения имам аз, за които някой може да ми плаща? Нали, не говорим за това да създадеш продукт, говорим за това да предложиш някакъв вид услуга. Може да ви звучи банално, но съм убеден, че има хора, които не са се замислили за това. Ако си дизайнер или пък си програмист, то е много лесно, то е много ясно. Със сигурност вече имаш дори, ако си добър в работа си, предложение да вършиш това като фриленсър. Но ако не си, замисли се, ако пък си маркетинг специалист, също аз това, което направих аз е, че имах опит в маркетинг отделите на различни компании, различни бизнеси и рекламни агенции, паралелно, защото умението може да не дойде от работата, не може да дойде от някакво хоби, паралелно започвам да снимам, да си правя кефа, да качвам видеа в YouTube, почнах в началото да качвам видеа за движение и някакви такива неща, и изведнъж се оказа, че задобрях в това нещо и така дойдоха хора при мен, които ми казаха, ей, Цо, искаш да направиш това за мен, аз ти платя. И тогава си казах, окей, мен, мога да събера 2-2, до сега бях маркетинг специалист и менеджер и не имах хора да върша тази работа, сега може би ще прескоча от другата страна. И видях тази възможност да имам свобода да го правя за себе си и аз грабчих и рискувах. Затова най-важното е да видиш какви умения имаш. Може да си финансист, може да си счетоводител и да решиш, че вече си се научил на занаят и е време да започнеш да го правиш за себе си. Може да рисуваш странично и много да ти кефи рисуването, а пък да не те кефи счетоводителската ти работа. Тогава запиши някакъв курс, може би за дизайн, за фотошоп, понаучи някои работи и почни да търсиш клиенти. Това е най-важното нещо, с което трябва да започнеш. Второто нещо, в която и да е сфера да искаш да се развиваш, ти трябва да изградиш някакво свое портфолио. Дори да си счетоводител, ти все пак трябва да имаш опит в учетоводяването на документи за някакъв определен тип бизнес, минимум. Така че, ако нямаш, те съветвам да проучнеш някакви хора, да им предложиш да свършиш някаква работа за тях, в началото дори за без пари или за малко пари и да започнеш да действаш и да си изградиш някакво сравнително прилично портфолио. Опитай, направи го. Така ще разбереш дали ти харесва. При мен се случи супер естествено и обзето аз го исках това нещо, но докато не видях, че дойде клиент, който ми предложи, тогава осъзнах, че аз мога да го правя. Така че, ако на теб някой ти е предлагал и се чудиш, а пък се притесняваш, ама аз още не съм готов, не съм достатъчно добър, аз не мога да правя такива неща. Дали? Опитай. Остави страха, остави го. Остави го да е там, няма страшно. Най-много да сгафиш. Като е за без пари, голяма работа. Опитай. Много е важно. И така ще си изградиш портфолио. Че вече имате някакви умения и сте създали портфолио. Вие вече сте почти готови да напуснете работа и да сте фриленсър. Дори вие на практика сте, защото вече имате някакви клиенти. Обаче, ако не са достатъчно тия клиенти, за да имате някакъв стабилен приход, той не е стабилен, защото имате предвид, вие вече няма да получавате постоянно заплата, няма да има чат пат някой бонус. Ако замазате положението, че сте свършили добре работата този месец, няма ги тия работи. Всичко идва от вас. Така че не е лошо да създадете някакъв буфер от спестявания, с който да си позволите базовите потребности, като наем, прехрана и така нататък, зависи какви са, ако още не живеете при вашите, както много хора в България правят до 40 годишна възраст, но това е друга тема. Убеден съм, че сте в този канал, не сте такива хора. Ако сте, съжалявам, вече сигурно не гледате. Както и да е,
света. Хубаво е да го направите. Често казвам, аз не се справих много добре с това, просто така стана при мен, че вече смених една друга работа и вече не я понасях. И имах някакви клиенти и се реших край, скачвам, така ще съм по-мотивиран да си намеря клиенти и да съм проактивен. И всъщност така се случи, така че не се притеснявайте, не ви казвам да го правите без да имате спестявания. Напротив, казвам ви да си създадете спестявания и тогава да го направите, за да не се налага да взимате проекти, които не искате. Но имайте предвид, че фрилансърската игра е такава понякога. И както и сега може да не се кефите на шефа си, това не значи, че се кефите на всеки клиент, особено в началото. Идва един момент, в който това се случва, но при всеки този момент отнема известно време и със сигурност има периоди, както сега стана период на COVID и той човек е да има и да няма спестявания, COVID му урязва клиентите и така нататък, но както и да е. Също така е много важно да помислите дали искате да живеете по този начин. Окей, вече си пробвал с някакви клиенти или не си пробвал, съветвам те да пробваш. Но трябва човек да прецени дали иска да живее по този начин, дали всъщност не иска да си работи от там 9 до 5 или каквото и да приключва, или иска да влезе в хъсъла и да създава нещо. Всичко това има плюсови и минуси. Ако човек много харесва това, което прави, да работи от 9 до 11 няма да му е голям проблем, нали? Може да му пречи на личния живот малко понякога, въпреки че не знам как е с баланса, но ако искаш да го правиш, ще го правиш. Също така, ако човек иска да напусне работа и да стане фриленсър, много е важно да е готов, да е самодисциплиниран и да работи. Ако все още не си напуснал, замисли се как в момента работиш, чакаш ли шефът ти да дойде ти какво да направиш, взимаш ли инициативата, проактивен ли си, няма значение дали си фриленсър или работиш за някого. При мен аз съм имал различни периоди, имал с такива, които съм бил много проактивен, в такива, които не съм бил. Ако не съм, то е било, защото нещо не ме кефи работа, не искам да го правя или хората не ме кефат или нещо. Ако съм, то просто се раздавам на макс, няма значение на работа ли съм, колко е часа и като съм бил на работа и тогава ми се е случило да работя до късно, случило ми се и да се скатавам. Разбира се, все пак си на заплатка, нали така? Ей, това е approach. Ако имаш това approach, няма да станат нещата, така че хубаво да си да намериш някаква сфера, в която ти си харесва ти да го правиш това нещо, ти си проактивен, трябва да си много дисциплиниран и да помислиш дали искаш да живееш по този начин въобще. Това нещо за теб ли е. Няма събути недели, понеделниците директно почваш, се трошиш, няма значение кой ден е. Особено ако решиш пък се занимаваш с снимане, с видео, ако влезеш прямо при сватбите, там работиш уикендите. Нали, изглежда много яко тия Boho Wedding снимките, ама ти работиш уикендите. Като цяло, каквото и да работи, човек има жертви, но съветвам те, ако искаш да станеш фриленсър, да си изградиш добра дисциплина, работна практика, това те прави професионалист, като цяло, каквото и да правиш. Разбира се, сега да не звучи много страшно, че постоянно е облачкане и така нататък. Все пак човек може да избира понякога кога да го прави, кога да не го прави, с кого да работи и с кого да не работи. Така че плюсове и минуси винаги има във всички. Един много важен трик ще дам тук, накрая, ако си стигнал до края, ако си стигнал до този етап на това видео, заслужаваш да получиш този трик. Да кажем, че в момента работиш за някого. Много е важно да си смениш майндсета малко и да почнеш да правиш неща за себе си, защото утре, ако станеш фриленсър, ще си сам, ако имаш много клиенти, всеки ще иска много неща от тебе. Много е важно, аз това правих преди да напусна една от последните си работи, те хората си мислиха даже понякога, че се успивам и закъснявам, но аз всъщност ставах и първия част от деня си върших нещо за мен, върших нещо по личен проект. Няма значение какво е. Най-често при мен беше YouTube видео, или нещо странично, което си правих, или си мислих и си сътворях и исках да направя, дори ако щете личен дневник или каквото и да е, или дори може да е тренировка. Но понеже фриленсърската работа, каквато и да е, изисква да създадеш нещо и проактивност, то си е вид творчество, така че ако се научите да започнете деня си с работа за себе си и да създадете нещо, make before you manage, както каза Тим Ферис, това ще е много, много ценно за бъдеща фриленсърска практика, без значение, че в момента сте на пълно работно време. Благодаря ви, че стигнахте до тук в това видео. Надявам се да съм бил полезен на някого, който започва своя фриленсърски път или не го започва, няма значение. Имам още съдържание на тази тема, може да видите видеята, които съм качил до сега.
и да останете, защото имам намерение да се видим с вас съвсем, съвсем скоро. Чао!